въпрос, който той го съседен, защото се образува на детския рай, само в скоростните години. Следващите два въпроса може да се каже, че са взаимно свързани, ще разберете защо. Тоест, следващите два въпроса ще ги чета аз. Всички филми имат интересен съдба. Някои излизат на бял свят скоро след като са приключени снимките по тях. Но други трябва да чакат, докато настъпи подходящият момент. Сценарият на една култова прожекция е написан още през 70-те години на века, но е необходимо близо десетилетие, за да излезе от мрачния шкаф, който е случил. Щом това се случва, той попада в ръцете на мъж, който, заинтригуван от сюжетната линия, решава да го преработи. Начинанието му отнема няколко години, а в течение на времето известността връхлита както мъжа, така и жена, с която в крайна сметка изглежда да се върхлита. По времето, когато са на снимачната площадка, и двамата вече са докоснати от славата. Той се е превърнал в прочут актьор, а тя в още по-прочута певица. Интересно да се отбележи също така, че това е един от първите американски филми, при който двама души от различни раси играят заедно като екранна двойка. Вероятно сте се досетили за кой филм става дума, но въпросът, който ще задам е следен. Уважаеми зрители, кои две знаменитости играят